Вие сте с поредицата кога и какво да ядем. Често ми се задава този въпрос и макар всяка една диета да бъде абсолютно индивидуална, в основата на всяко едно хранене има общовалидни, фундаментални, основни правила. И преди да говорим за правилата, които са общовалидни, свързани с здравословно хранене, първо ще се запознаем с принципите. И един от основните принципи се нарича чисти интервали между храненията. Аз се казвам Грета Озунова, консултант съм по здравословно хранене, 12 години, компания Herbalife, и за мен е удоволствие да споделя с вас това основно правило. Какво означава чист интервал между храненията? Означава, че това е времето, в което не поемаме никаква храна във вид на калории. Тоест не приемаме никакви калории. Независимо дали са похапвания, дали това е течна храна, като чайове с захар, кафе, с сметана, мляко и всичко останало, дори включително и дъвка. Много е важно спазването на това правило, защото причините за влиянието върху нашето здраве са много значими. Но преди това, нека да започна с това да видим откъде и как се е появил този проблем. С изследванията от учени смятат, че последните 50-60 години са години, в които изключително много е разширено така нареченото похапване между основните хранения. Какво означава това нещо? Че съвременният човек яде абсолютно безразборно, хаотично, неструктурирано, а в основата на всеки един правилен хранителен режим, всъщност неговият гръбнак означава режима на хранене. И в режима на хранене е важно да знаем чистите интервали, които съществуват между храненията. Ако погледнете пръстите на ръката си, много често ние говорим за това какви са храненията, които разполагаме в рамките на един ден. Но правило номер 1, всъщност от фундамента в основите на храненето, това е чистият интервал. Интервалите, които съществуват между отделните хранения и всъщност те са лишени от всякакви калории. Не знам дали си спомняте, но на времето нашите баби много ни пазеха от това да не хапваме нещо, че да не си развалим апетита. Няма начин да не сте го чували това нещо. Днес обаче това хранене е безразборно, неструктурирано и всъщност кой когато иска, каквото иска може да похапва. Освен това, може би липсата на хладилници за съхранението на храна и са изисквали точно определено време, в което става това хранене и обикновенно то се извършва точно на мястото определено за това. Аз, например, имам спомен, че дори на нивата моите баба и дядо си носеха такава постелка като кърпа, на която се ядеше, а не просто така в движение да се налапа нещо, дори включително ръцете се измиваха и се сядаше, за да може да се хапне. Така че не просто само съхранението на храната, начинът на живот, бързият достъп до храна, изключително преработена висококалорична храна, води до такова непрекъснато похапване, независимо дали сме в движение, дали сме в колата, дали сме пред лаптопа, дали притичваме от едната спирка до другата или от едното място до другото. Винаги можеш да грабнеш някоя вафличка, някой круасан или нещо друго и буквално в движение да изядеш бисквита, солета и така нататък. Но всъщност как се отразява това на здравето ни и какво води до начина, по който е нашето тяло и за това как изглеждаме. На първо място това разбърква изцяло хормоналния баланс в тялото си, защото
хормоните, които са отговорни за глада, хормоните грелин, който е главният хормон на глада, и лептина, всъщност започват един невъобразим танц между това гладен, негладен. Така се размива границата между яденията, между храненията, и по този начин дори хората не могат да огладнеят по оптимален, нормален начин, защото глада е нещо, което е нормално, здравословно е, не е лошо, и всъщност то представлява един универсален начин, по който тялото ни сигнализира за това, че е време за ново хранене. И всъщност объркването на тази система, объркването на хормоните, освен това изключително повишаване и понижаване нивото на кръвна захар, също така се повлиява, защото тези междинни похапвания много често са висококалорични, тестени, сладки неща, и всичкото това нещо притъпява чувствителността на органите ни към инсулина, което означава производство на допълнително количество инсулини, отново дребни, малки похапвания непрекъснато, което увеличава сумарно броя на хапванията и на калориите, които приемаме. И ако вие сте от хората, които сериозно ще се заемат с това да изследват своето хранене, една от препоръките ми е воденето на дневник на похапванията. Ако случайно започнете да записвате точно какво похапвате, ще разберете колко стотици хиляди калории буквално приемаме, дори без мозъкът ни да ги регистрира, защото те се случват случайно, машинално. В опити, които са провеждани, хора, които са наблюдавани от видеокамери, които са се съгласили достоверно да записват точно какво похапват, се е установило, че има разлика между онова, което е записано, и онова, което всъщност се е случило, защото дори достоверно да искаме да отразим, буквално посягаме към плода, който е в купата, към пакетчето с солети, към бомбончето, който някой ще ни почерепи. Отваряме си чекмеджето на бюрото и виждаме някаква изоставена бисквитка или нещо друго. И така малки на външен вид неща, плюс онези, които съвсем целенасочено имаме желание да похапнем. И тогава се получава изключително порочен кръг, защото от една страна ние не сме удовлетворени по отношение на храната, и тогава, когато настъпи редовното хранене, всъщност не можем ефективно да се наситим, дори включително сме склонни да приемаме по-нездравословна храна, защото сме задвижили онзи скок на движение на инсулина нагоре-надолу, а всъщност това е едно от най-вредните неща. И както се казва, нито в междинното хранене, нито в основното хранене нямаме основно, удовлетворително, пълноценно хранене, на което да обърнем внимание на нутриентите, които приемаме, изобщо на онова, което слагаме в устата си. И така, този проблем се задълбочава изключително много и следствие на динамиката, стреса, начинът ни на живот, защото едно от нещата, които хората удовлетворяват стреса, е чрез малки дребни похапвания, и то най-вече на сладки неща, чрез наградите, които си получаваме, чрез съвсем случайните неща, на които не можем да откажем. С други думи, храната е навсякъде около нас, и без дори да осъзнаваме и да обръщаме внимание, интервалите, които следва да са чисти интервали, т.е. освободени от калории, да пощадим храносмилателната си система и да дадем възможност на тялото и на хормоните да нормализират, да актуализират своята работа и да се върнат в нормални нива, всъщност непрекъснато се засипват с храна. За да мога да ви помогна в този процес, ще ви кажа така: представете си храненето като пералня. Тоест, вие събирате дрехите, слагате ги в пералнята и пускате програмата. Но на всяка една домакиня се е налагала, и в смисъл, ако сте забравили една кърпа или една дрежка, която искате отново да сложите в пералнята, няма как да изключите програмата на пералнята, за да добавите. Ще трябва да изчакате следващото пране. Ето така е и в храненето. Тоест трябва да помислим за това какво да бъде храненето ни,
Разбира се, ще си говорим за всички тези неща, но когато пуснем програмата на пералнята, всъщност тогава трябва да дадем време на тялото да свърши своите основни неща и нещата да се приключат. Как влияе това върху здравето? Аз вече загатнах. Първо, работата на хормоните е доста объркана, а когато се обърка тази работа на хормоните, тя никога не е само свързана с апетита, тя винаги е свързана с последващи хранения, с работата на инсулина, който е един от основните хормони, които са отговорни за работата в нашето тяло, натрупването на мазнините. И дори хора, които имат нормално тегло и нормално телосложение, е напълно доказано, че ако те се лишат в рамките на деня от 200-300 калории, да кажем, на ден, това би се отразило великолепно върху тяхното здраве. Няма да говоря за хората, които имат наднормено тегло, защото това е прекият път към натрупването на повече излишни калории и, разбира се, оттам неща, които са свързани с преяждане. Всъщност, като казах преяждането е един от основните странични ефекти на тези неконтролируеми, хаотични и често дори незабелязани от нас чисто механични хранения, на които абсолютно не обръщаме внимание. И ако питате някой човек какво е ял през деня, той ще ви каже абсолютно нищо. Но ако има камера, да кажем, която да го следи, ще забележите, че всъщност много често се посяга, много често се приемат калориите и това нищо хапване е едно от най-лошите неща, но всъщност е довело до преяждане. Точно така. Преяждаме следствие на храните с висок гликемичен индекс, които сме приели преди това, и това води до натрупването на все повече и повече калории. Възможността да проявяваме своята воля и да се лишаваме от някои неща също така води до този елемент и този момент на преяждане. И като говорим за всичките тези неща, сега е ред да кажем и какви са правилата, изобщо как можем да си помогнем, за да спазим това основно правило. Разбира се, ще започнем първо с това, че ние непрекъснато сме изложени на външни стимулации. Не знам дали сте забелязали, но когато седнете в ресторант, някъде в заведение, много често на телевизорите, на мониторите вървят кулинарни предавания, в които, още дето никой не гледа тези кулинарни предавания, но това стимулира апетита. Всъщност, навсякъде около нас ние сме изложени на външни стимулации. Дали през кулинарни предавания, дали през говорене за рецепти, чрез размяна на рецепти и всякакви други такива неща. Дори когато си разменяме рецепти, ако сте забелязали, говорим за нещо и някой казва: "О, толкова вкусно, че чак ми потекоха лигите." Точно така. Доказано е, че тази стимулация въздейства върху нас, сетивата ни въздействат върху нас. Следователно, какво трябва да направим? Съвсем съзнателно да ги изключим. В помеждутъците между храненията не разговаряйте за хранене. Не дейте превръща храненето в фетиш. Да, мислете си за вашето хранене, да, структурирайте го, но не го превръщайте в центъра на вашия живот. В последна сметка храненето е едно удоволствие, една лекота и през останалото време трябва да свършим и някаква друга работа, освен да говорим само за това какво да се храним. Да похапваме междинно и когато дойде време за нещо да се храним, всъщност, не съм гладен, да започнем да се лишаваме от нещо и всъщност сме като в клетката на хамстера и като в колелото на хамстера. Нито гладни, достатъчно, за да изпитаме удоволствие от това, нито сити, някакво полугладно, полунахранено състояние, натъпкано с калории и което срутва метаболизма в тялото ни и в същото време ни позволява да се храним оптимално. И така, никакви външни стимули. Дори включително има едно такова понятие, което се нарича food porno. Точно така. Това са стимулиращи неща, които се гледат непрекъснато във вид на хранене, рецепти, кулинария и всякакви други такива неща. Няма начин, когато го гледаш, да не почнеш да фантазираш и да си мислиш къде е сладкарничката, в която ще се отбиеш, или какво ще направиш, или какво ще поръчаш до вечера на някой от домашните вкъщи да ти приготви или ти самия да си приготвиш. Така. Следващото нещо, което трябва да знаем, е
в спазването на тези правила. Разбира се, няма как да сложим катинар на хладилника си, но се опитайте да изолирате нещата около вас, които биха могли да ви провокират в тази посока и в последна сметка упражнете волята си. Между другото, въздържанието е свързано въздържанието е свързано с достоинството. Сега ще ви дам един пример, доста драстичен, но моля да го приемете така от към тази гледна точка, която искам да ви дам, за да ви помогна. Когато имате желание да се облегчите, не го правите на улицата, нали? Така, изчаквате времето, в което е подходящо, на подходящото място да го направите. Същото нещо е с храненето. Когато изведнъж някакси нещичко просто ни се прииска или видите ли, просто сме разговаряли по телефона и нещо ни е сгафило от цялото настроение, не посягайте първо към храненето. Въздържте се, защото първо няма да оправите нищо с това, което сте направили, но ще нанесете огромна повреда на това нещо. Третото нещо. Определете си места и време за хранене. Аз пак ще се повторя, но това е много ценно и много важно. Изграждането на хранителен режим е гръбнака, е основата на това, което ние наричаме здравословно, правилно и балансирано хранене. Без това нещо съществува хаос, липса на всякаква подредба, организация и тя не е свързана просто с нашето ежедневие, тя е свързана с работата на тялото ни, тя е свързана с това как всичко в тялото се задейства и не можем непрекъснато да тъпчем и да слагаме. Просто трябва да има периоди, в които почиваме. И така, нека храненето ни да бъде структурирано. Какво означава това нещо? Да се храним на маса. Да се храним, дори включително, ако щете, на покривка. Защото създаването на тези ритуали, постилането, слагането, махането, вдигането, всичко това е свързано с време, с небързане и с отделяне на мисъл за това какво ще направим. Избягвайте всякакво хранене в колата, когато шофирате, избягвайте всяко хранене пред лаптопа, не защото ще повредите лаптопа, защото по подобие на кучето на Павло ще си създадете условен рефлекс. Т.е. като видите компютъра, ще ви се иска да ядете. По същият начин, както като седнете на филм да гледате, ви се иска да посегнете към пуканките, ако до този момент сте го правили. Не случайно съществува понятието американско кино, защото то означава кино с пуканки. И всичкото това нещо са безусловни рефлекси, които буквално ние не ги осъзнаваме. Няма да говоря за газирани напитки, не всъщност ще ви кажа газирани напитки, сокове и всякакви други такива неща. По същият начин, какво означава това нещо? Означава, че между храненията е добре да приемаме само вода, т.е. водата няма калории. Разбира се, може и чайове, които са без подсладители, без захар, без мед, без всякакви такива неща, т.е. 0 калории, за да можем да дадем ефективна почивка на работата на храносмилателната система. Отначало, разбира се, вашите стари навици ще ви провалят. Но не се отказвайте, напротив, наблюдавайте ги, гледайте ги и се стремете да дадете чистота на интервалите между храненията. До мига, в който изработите здравословни навици точно в тази посока. И ако направите дори само това ще бъде огромен принос. Спестяване на безбройно много калории, които приемаме, при това празни калории. И в последна сметка, разбира се, още един съвет, не без чувство на хумор, направете следното нещо. Можете леко да се надсмеете над себе си. Как ви се яде поничка? Понякога започвате да си представите, доведете нещата до пълен абсурд. Представете си един камион пълен с понички. Помислете си колко понички трябва да изядете, за да се пръснете. Срещу вас върви един човек и си го представете като човек поничка. Защо? Защото всичко това нещо отвлича вашето внимание, кара ума ви по забавен начин да премести фокуса си върху нещо друго и в последна сметка това е леко намигване към нас, леко така надсмиване. В последна сметка, тогава, когато отидем и постигнем към поничката, ние сме ментално дете. А когато се въздържим от поничката, ние сме ментално възрастен човек. Разбира се, няма как тялото ви да страда за тесто, което е пържено в мазнина, но
За да свикнете за това нещо, съответно ще ви трябва практика и тази практика обаче ще ви доведе до нещо, което е ползотворно, положително и много добро. И така, правило номер 1. Чисти интервали. Като чистата целувка, която ви изпращам. Чао! Прекрасен и много хубав ден!